Привеждането на региона на Западните Балкани в съответствие с правилата на единния пазар на Европейския съюз и ангажирането му в всеобхватно регионално сътрудничество е съществен напредък в по-нататъчната интеграция в Евросъюза. По-доброто свързване на икономиките на Западните Балкани в региона и с Европейския съюз също така изисква силен ангажимент от тези страни за провеждане на реформи, задълбочаване на регионалната икономическа интеграция и развитие на общия регионален пазар на основата на достиженията на правото на Европейския съюз, за да направят региона по-привлекателна инвестиционна зона. Не на последно място, по-дълбоката икономическа интеграция на региона е от полза и за възстановяването му от кризата с COVID-19. В същото време, аз съм изключително благодарен и доволен от колегите, че се съгласиха и да подпишеме Софийска декларация за зелен дневен ред за страните от Западните Балкани. Защо? Странични членки на Европейския съюз, твърдо имаме план. 50-та година нула емисии. И другото би било нелоялна конкуренция. Така че им благодаря, че още от сега действат по-европейски, мислейки за екологията. И другата е декларацията за общ регионален пазар. Също наша идея, също наша мечта, колкото може повече, това около 20 милионно население на Балканите, да бъде с много по-високи доходи и да го задържиме в този регион. Овој самит се случува во невидени времења на пандемија и сите ние се бориме со огромни предизвици за заштита на нашите граѓани и спречување на тешки економски нарушувања. Во такви околности, заедничкото домакинство на Берлинскиот процес во изминатите неколку месеци работеше на спроведување бројни активности, насочени кон одржување енергична соработка во многу области и на остварување на видливи и опипливи резултати. Водечкиот принцип на Берлинскиот процес имаше за цел да обезбеди континуитет на започнатите инициативи во рамките на процесот и да се фокусира на резултатите со забележливи позитивни ефекти во регионот. Декларацията относно зеления дневен ред на Западните Балкани е в пълен синхрон с водещите усилия на Европейския съюз в борбата с изменението на климата, защитата на околната среда и отключването на икономическия потенциал на зелената, нисковъглеродна и кръгова икономика в региона.